първата ни разходка днес в по-марината в Виктория. Какво се състои салатата ми? Зеленолисни, маруля, кейл, листата на цвекло, рокула, елменичко хриан, листата на броколи, зеле, лилаво зеле, една грудка цвекло и това ще бъде състигнано само. Маличко лимон. Това цвете много ме зарадва след нашите екскурзии. Го намерих ето толкова порасно. Семената на цветовете, които са ядливите цветя. Тъй като почиствах ерията и събрах каквото беше останало по в пръста, изпаднало от ядливите цветя и сега ще си го засеем отново. Това е от дафинови лист. Тъй като е прясно листото, ще го нарежа на ситно. Отправка босиле и чесън. Към салатата дафинов лист, черен пипер, който винаги купувам на зърна, изтривам и добавям маничко куркума. По този начин, когато ми е възможно да сложа куркума, да добавя куркума към диетата.